Дишай бавно и дълбоко. Усети лекотата на дъха си. Усети спокойствието, което ти носи. И любовта и лекотата на този простор и тази ширина на пространството, заобикалящо те. Сега отправи погледа върху тялото си, докато същевременно запазваш фокус върху обширното пространство около теб и присъствието на сърцето си. Позволи си да усетиш всяко едно чувство в тялото си, всяко едно усещане и ги приеми. Ако има някъде болка, позволи си да я усетиш. Но не се фокусирай директно върху болката. Вместо това, приеми я като капка. Приеми усещането на болката като капка в цялото това пространство, заобикалящо те. Приеми я през пространството на сърцето си, с любовта в пространството на сърцето си. Знай, че тя е там с причина. Дишай бавно и дълбоко. Ако има някъде напрежение по тялото ти отново, приеми го като капка в океана на пространството, заобикалящо те. Остани в този момент колкото дълго искаш. Колкото дълго усещаш, че имаш нужда.